Здравейте, аз съм Калин Манолов, а вие гледате Алтернативата. Във времена като тези, в които не знаете на кого да вярвате, предавания като Алтернативата ви казват истината, затова ги подкрепяйте с суми по ваш избор чрез сайта на предаването и на фондацията PayPal Revolut и по всички начини, които виждате на екрана. Преди седмица в своя статия професор Евгений Дайнов потърси причините за това, което се случва в България и пропорциите на сместа, доверие, цинизъм в българската или още по-общо казано в източната политическа култура. И констатира, че на изток имаме към 90 на 100 цинизъм, а пък хората са толкова малко доверчиви един към друг, че не го признават, за да не станат обект на подигравки. Професора разкодира целта на обединените усилия на политици, журналисти и анализатори, като цитирам, максимално подгизване на страната в цинизъм, а когато това бъде постигнато, тя ще бъде придвижена там, където крайна спирка е Хаити или поне Русия. Това поведение на съществена част от просветения елит убива обществото, защото изтрива разликите между различните негови части и прави всичко останало равно на всичко останало. Това е тезата на професор Дайнов. Не само последните няколко десетилетия, но и последните няколко дни ни дават основания за подобен анализ. Като че ли са непроменими бита и душевността на българина от времената на Иван Хаджийски на сам професор Дайнов. Здравейте! Здравейте! По времената на Иван Хаджийски като че ли е имало по-малко цинизъм откровен, имало безпомощност, имало е неразбиране в преимущество в селското население, но чак такъв цинизъм и подигравчийство едва ли е имало, което е лошата новина. Добрата новина е, че все пак онова малцинство от българското общество, което иска да се живее по-европейски, а не по-ориенталски, в момента по-голямо, отколкото през последните, може би, 30 години. Което е добрата новина. Сега, накрая има още една лоша новина, която означава, че нашето усилие за цивилизоване на нашия живот са вечни. И тази новина е, че нито една секунда от своето съществуване като независима държава, българския народ не е, мнозинството от българския народ не е искало да живее по-европейски. А сега иска? Не. Просто сега онова малцинство, което иска да живее по-европейски и тегли останалата инертна ориенталска маса, е малко по-голямо, отколкото беше преди 10 години. И попадна в подходящо стечение на обстоятелствата преди 9 месеца да направи правителство, въпреки че беше втора политическа сила. Тези са, да, стечението на обстоятелствата беше най-вече геополитическо, международно. Времето да си разиграва коня по този бабаицко, цинично, подигравчийски начин на Бойко Борисов и на Пеевски беше и отиваше към края си и те имаха много тесен коридор, в който можеха да танцуват и Бойко Борисов вече не беше галеното дете на западните сили. И всичко това се събрава в възможността да се направи това правителство, но от онзи ден виждаме, че нашия приятел Илиян Василев е прав. Силите на миналото няма да отстъпват плавно и планомерно. На мрака, на статуквото. А те ще се запъват, ще се взривяват, ще правят циркаджилъци, фойерверки, ще пищят, ще размахват юмручета, което правят в момента. В момента силите на ориенталското, представителите на ориенталско, тарикатско и разбойническото начало се запъват срещу онова малцинство, което тегли към Европа. Това се случва. Добре, обаче вчера и днес и от неделя, както вие казвате насам, стават неща несъвместими едно с друго.
лични обиди, дълбоко разграничаване един от друг и на лидери и на партии. И днес сутринта отново имало път назад и можело да се преговаря, естествено, в името на страната, на бъдещето и така нататък, всички тия шаблони, които ги чуваме. Какво се случи през тези буквално часове? Предлагам да не попадаме в капана да смятаме, че няма разлики между нещата и хората. Има разлики между нещата и хората. Едните лъжат, другите не. ГЕРБ, СДС и ДПС лъжат като професионални измамници. Не знам, вие говорили ли сте някога с професионален измамник? Човек, който се вади хляба само от измами. Те са крайно интересни индивиди. Казва ти една лъжа с такъв глас, нали, задушевен, и гледа дали ще мине. Ако не мине, веднага следва втора, различно от първата. Ста трета, четвърта, и това е безкрайно. Бойко Борисов по три такива на ден ще ни ги сервира поне още 3-4 дена. Тоест, имаме една страна хора с поведението на професионални измамници, от друга страна хора, които се опитват да демонстрират добро възпитание. Което изглежда като примиренчество от време на време, разбира се. Но с нощната пресконференция на ППДБ, мисля, че поизчисти терена, окален от измамниците, по една много проста причина. Всички партии в ППДБ са продукт на кризи. Тези от ДСБ хора, насам имате преди. От ДСБ насам. ДСБ зелените, да, България и ПП, и смятайте, всичко това излезе от всичките партии, излезаха от кризи. Тези хора, за тях кризите са естественото им състояние. И затова там се говорят ясно, решително и разбираемо. Това, което беше 9 месеца да се опитат да укротяват представителите на ориенталското начало, там се чувстват очевидно дискомфортно и там събираха огромните критики. Добре, какво се роди за тия първи 9 месеца всъщност? Съвършено ясно очертаната възможност, бавно криволичейки, криволяво, особено криво, да продължаваме да поевропейчваме начина си на живот, което означава все по-ясно работа на институциите, все по-ясно прилагане на декларирани законови положения, все по-икономика, все по-освободена от рейкет и все по-голяма независимост от Русия и все по-голямо вплитане в западната цивилизация. Няколко крачки бяха направени и тази перспектива стана реална. Щеше да стане още по-реална, ако имаше правителство с проста ротация, както трябваше да стане. Стъпило върху споразумението, което според мен взриви ситуацията. Споразумението казваше това, което сме го написали в законите, сега ще го правят едни хора, които няма да са на Бойко Борисов. Или на Делян Певски. И според мен това, което се случи в неделя, някъде след обеда се е случило, е следното. Защото до тогава всичко реше по план. Някой е дръпнал шалтера, ударил спирачката. Не, някой е обяснил на Бойко Борисов с думи от три срички, които той може да разбере, какво пише в споразумението. Да. До тогава той не е подозирал. Спомнете си, цялата седмица преди това, цялата събота и неделя до обяд, всички говорители, резонатори, съюзници, полезни идиоти на ГЕРБ говореха едно и също. Никой не иска избори, ще има правителство. Изведнъж, в неделя някой обяснил на отишъл при Бойко и казал, Бойко, ти това чел ли си го? Бойко е казал, аз не четем, бе, аз тук пишем. Бойко, знаеш какво пише вътре? Това е, ако стане, ти влизаш в затвора за 20 години. Той е казал, не мога да бъде, бе, аз нали тук, че ги таковам с от 200. Не, пич, 20 години, ако подпишеш това. И там вече пълния взрив, там се обадил на четирите коннички на апокалипсиса, казал, идете пред камери и спрете всичко, без да им каже как. Те затова излезаха толкова безпомощни. И тъй като те не са свикнали да правят каквото да е било, без той да им каже точно как, и мън. Това се е случило, но не е само това. Има още някакъв двигател-ускорител на цялата това безобразие. Или е Магнитски, или нещо или геополитическо Русия, има. Да. Или е Русия. Вътрешната причина, вътрешният двигател на това безобразие е това, че Бойко внезапно му е било обяснено какво значи споразумението. Има и външен. Или Магнитски, или Русия.
Магнитски на кого, Русия на кого, защото може и двете атаки и двата натиска да са към едната страна, към Борисов. Единия да го плаши с влизане в списък, другия да го плаши с физическо унищожение. При всички положения, и ако има натиск от към Магнитски и от към Москва, то е върху Бойко Борисов, не е върху Делян Пеевски. Аз си представям, пак да си го представям, аз си представям, ако Бойко Борисов някому е казал, че е в списъка с Магнитски, който сега близките 10 дена трябва да се обнародва. Дали си представяте реакцията на Бойко Борисов каква е? Той се е казал на някой, който знае английски, познава американци в държава на Пратан, казал, обади им се на те и им кажи, че тук Магнитски и Тарадницки с 200 няма тук с техните хора Харвард Марвард да управляем повече. Край, свърши! Та си представям реакция към Магнитски. Путин кого му е казал? Най-вероятно му е казал, мани го това Тагарев, защото иначе ще стане лошо. Да стигнем до Тагарев. И където... там Бойко Борисов, аз се представям, че не е казал нищо. А тогава кой е махнал? Защо тогава ППДБ се е съгласило на махането на Тагарев? Защото наслагвайки откъслечни изрази, признания и така нататък, се оказва, че всъщност най-вероятно и Тагарев, и министъра на енергетиката са били, как да кажа, прежалени, може да не е точната дума, но съгласие имало от ППДБ те да бъдат персонално сменени срещу други условия. Нали? Сегашният енергиен министър Дългови Бех, пък за Тагарев не знам. Това до сега никой нищо не е казал. Все пак частица истина не казват ли и хората от ГЕРБ по време на всички което... тези... Да, когато нямаме достъп, когато не мога да звъннем в епицентъра в кухнята да питаме епичове какво става, естествено, че тълкуваме знаци, че те между редовете. Аз с телефон, висях на телефона доста време от вчера. Завчера ли кога става? Завчера. Нито не за една секунда е нямало план да бъде даден Тагарев. Всички знаят, че Тагарев е емблема, символ вече. Нито за една секунда не е обсъждано сдаването на Тагарев. Тоест, това е било, може би, най-голямата изненада от всичко, което се случи. Персонално. Тагарев, че не е в списъка с министрите. Ма то списъка е изненада. Той не е съгласован дори с самите министри, както разбрахме. Камо ли с обяснението партиите? Обяснението на ГЕРБ, че не така или иначе са подписали за 18 месеца. Вижте сега, Бойко Борисов е в края на периода, в който можеше да му се вярва, че покрай пороя лъжи може да снесе някоя истина. Предлагам да не му вярваме за нищо от тук. Даже като ни поздрави. Като ни поздрави, трябва да видим да какво дали на гърба си не държи бухалка. Ага. Добре, има един въпрос от зрител. Борис Кюркчийски. Време ли е вече за радикално отношение към ГЕРБ и ДПС? Тоест, тотален отказ за коалиция срещу тях. И какво очаква ППДБ при такъв ход? Ако те клекнат на ултиматумите на Борисов, мен лично ме губят като гласоподавател. Не виждам опасност за клякане пред ултиматуми на Борисов. Може би някъде в ситуацията е закодирано повторение на ситуацията от преди 9 месеца Борисов да клекне на този път и да бъде вкаран в правия път. Но този път след всичките тези цинизми и простоти трябва да клекне по един много-много публичен начин. Да, той вместо да кляка обаче иска извинения. Хубаво, той си го иска. Няма да ги получи. И? Не, искам да разбера, нали, схемата, няма, която... Сега може да с някаква демагогска история да покажа добро повяне, кайте, извинявай, че те нарекахме тук красивото лице на мафията. Лично към може. Ние тук, джентълмените, не правим така. Това може, да. Но нищо друго не е възможно да се случи. Добре, до... Така, часа Хикс, поредния срок, остават 2 дни до петък, когато ще трябва да се... Мария Габриел е стърва срока, който си беше дала утре да е на бала на премиерите в Брюксел. Така че от тук нататък тя няма срокове. Бойко Борисов е вероятно има някакви срокове. Не има срок с дадения мандат от президента, така или иначе, който тече. Тя няма вече срокове, да. Тя изтърва влака за бала на премиерите в Брюксел. Бойко Борисов има някакви срокове. Ще влезе ли този кабинет изобщо в пленарна зала за гласуване? Ако Бойко Борисов играе
игра на свършени факти, извиване на ръце, да, ще влезе, но не вярвам да го направи, защото се натъкна на съпротива, която не очакваше, да го кажем така. Може да вкара някакъв кабинет с 11 други. Да, негови си министри, негови на ГЕРБ, на ДПС. Може да се опита да направи нещо, което би било хитро, което Станишев направи с кабинета Орешарски, ако помните, преди да се издани с назначението на Пеевски. Борисов предложи с мандат на БСП кабинет, съставен от СДСари. Хора, свързани с СДС. Така че Борисов, ако е той хитър... Той и на Беро беше такава схемата още. Да. Пък, Борисов, ако е хитър, ще извари някакви фигури, които той смята, че са окей с ППДБ, ще ги натика като министр. Ако е хитър. Аз виждам повече страх и паника, отколкото хитрост него в последните дни. Обаче такъв кабинет може да мине спокойно с гласовете на ГЕРБ и ДПС, които са 105. Ако някои групи излезат от залата, да. Кой ще излезе? Те ще се регистрират и понеже са много възмутени и нали, не искат да участват в такъв цирк и така нататък. Е, Възраждане, ИТАНА, то, нали, ДСП. Нали има и някакви такива изгонени от Възраждане, които има, са да. Някакъв резерв. Да, да. Ме може всякакви такива фатки може да видим, защо не? Но ще бъде ли изпълнен този мандат с какъвто и да е състав на кабинет? Тук вече си признавам, че ние не знаем достатъчно за факторите, които определят ситуацията. Не знаем. Така, нямам отговор. Добре. Още един повтарящ се въпрос. Няма ли нужда от радикално отношение на ППДБ към ГЕРБ? С мошенници няма смисъл да се преговаря, да се прави опит за политик. Вчера стана дума такива разговори след пресконференцията им, че хората веднага разпознаха, че това им е естествения начин на мислене, на говорене, защото както учихме, те са родени от криза в криза, заемат най-ясни позиции и са най-атрактивни за електората си. Да не отстъпват от ясните позиции и нещата ще са окей. И за избори ще са окей. А обаче как ще го артикулират е важно според мен. Това неотстъпление ППДБ. Еми, тук отново, значи аз мога да им направя, и вие можете, колега Манолов, да опънем кадастрално, да направим пиар стратегия за следващата седмица, да речем. Кой къде какво казва и как се връзва система. Първо не знаем достатъчно, второ не са ни наели за пиари. Да. Аз лично не знам достатъчно, им разпиша кадастрално. Да, обаче има още една хубава идея от зрител. Само не от димово магнетизиране ще свърши необходимото. Предполагам, че закачката е с Хаджи Димово, откъдето е Мария Габриел. Това магнетизиране, което вие допуснахте, между другото, ако се случи наистина, ще дообърка ли нещата в българската политика или ще започне да ги подрежда? Като гледам на Пеевски в неговите среди, чудесно си живее като намагнитен. Бойко Борисов, ако го намагнитете него, чудесно, предполагам, ще си живее в неговите си гърбаджийските среди. Тоест и за Европа, и за света това няма значение. Не, то естествено, че за тях има за значение. За тях има, но за България. Ти като си намагнитен, колкото е голям цар да си в собственото си гьолче България, отвънка няма никога да гледа сериозно, нито да разчита на тебе, за което да е било, нито да ти дава кредит на доверие. Трябва ли да бъдат все пак по-радикални в отношенията си към ДПС и ГЕРБ от тук нататък? Естествено. ППДВ? Манолов, ние се познаваме с вас много добре. И двамата сме радикали. По природа. И двамата сме революционери, бунтари, потомници по природа. Да. За това... Аз ще кажа, мой инстинкт е естествено, че трябва да си радикален и революционен. Затова оценявах страшно нерви, търпението, с които 9 месеца тези хора, родени от кризи, чувствайки се комфортно в кризи, изтърпяваха сутрин, обед и вечер тези ужасяващи простоти, с които ги заривяха техните така наречени съюзници. Аз мисля, че те са с облекчение. Ще вземат присъщата им ясна. Понеже говорим позиция. За радикализъм, днес лидера на Възраждане Костадинов даде една тройна рецепта. Избори, преврат или революция? Оф! Кое от трите?
Това е карикатурна история. Това е карикатура на карикатура. Да? Защо да го обсъждаме? Но има ли опция да има предсрочни парламентарни избори? Дали с тези на 9 юни европейски или след това? Разбира се, че има от първия ден след миналите избори. Сега се засили рязко тази опция. Защото, нали, логичният въпрос е какво правителство би било това след всичко, което се случи? Какво доверие ще си имат? Каква работа ще свършат? Има и втори логичен въпрос. След изборите ще има ли така толкова радикална промяна, че да има радикално ново правителство, но това да го оставим за по-нататък. Добре, нека така завърши първоначалния анализ на ситуацията в България с професор Евгени Дайнов. Цинизъм и подигравчийство, неговата така диагноза на българското общество, потвърдена от последните събития в България. Daily Brief е продукт на фондация Алтернативи и анализи, създаден с ясната идея, че живеем в забързан свят, в който разграничаването на информацията от дезинформацията става все по-трудно. Предлагаме кратки новини от целият свят и България, които са внимателно подбрани от нашият екип. Абонирайте се през нашият уебсайт, като може да изберете времетраенето на абонамента. След като успешно се абонирате, ще получите имейл потвърждение. Очаквайте Daily Brief всеки делничен ден на посочения от вас имейл адрес. Сега в някакъв смисъл ще продължим разговора, който започнахме с професор Дайнов, с доктор Чавдар Кюранов. Деян. Извинявам се, много грешка. Привикам по Фройд, съм. Така да се каже, да, с баща и на времето. Деян Кюранов, който познава Русия и руснаците, и мисля, че един от подходящите хора да коментираме с него току-що проведените избори в Русия, където Путин с 87% надмина себе си. Той си спечели предишния четвърти мандат през 2018 само с 74%. Миналата седмица толкова беше избирателната активност. Но разбира се, победата му беше в кърпа вързана, предизвестена, по никакъв начин никой не се съмняваше в нея. Въпросът е защо изобщо на практика му бяха тези избори на Путин, доктор Кюранов? За да направи това, което в Русия винаги се е смятало за много важно, народа да бъде в единство с батюшката цар и да подкрепя пряко царя. Няма абсолютно никакво значение дали тези избори са били демократични. Говоря за онези руснаци, които гласуваха за Путин, и особено за оная част от тях, които вярват, така да се каже, в Путин. Не ги интересува демокрацията, интересува ги да покажат, че те са царските хора, че те са царския народ и че руският народ поради това ще може да бъде все и вся, да обяснява на света как да живее и по някакъв превързан, извинявайте, начин да повтаря ролята на Съветския съюз, който беше най-прогресивният, най-в бъдещето, най-хубавият. Понеже казахте цар, ето едно много кратко видео. Аз ще пусна още няколко в нашия разговор, защото съм нарекал тези избори цирк Путин, но ето един Петър Велики в изборната секция. Да, да. Пита къде мога да си подам гласа, посочва му стола там, да, служителката от съответната изборна комисия, и той си пуска глас, както има един разказ на Чудомир. Има и един рицар, момент сега да го намеря, къде беше рицар. Ето го, той е пък... Чудех, може би това е най-големия руснак Рюрик. Може да са до викингите, може да са който е най-по-славянин, естествено, защото е първият цар. Обаче имаше и друго. Имаше палене на урни, хвърляне на боя в урни. Нека да видим. Това е от охранителна камера в секцията, очевидно. Ето жената залива избирателната урна с боя. Къде ми е видеото с подпалената урна, тук не го намирам в момента, но знаят, ето го, да, жена пали
ето сега тази секция ще бъде подпалена. Тоест, освен цирк, имаше и протест. Как се съчетават тия неща? Много цирк, малко протест. Вижте, цялата работа е, разбира се, не избор. Разбира се, антиизбор. Да почнем от това. Така че, когато протестираш против нещо, което не е това, което би трябвало да бъде, за съжаление, твой протест, колкото и да е морален, колкото и да ти струва лично, той е политически без последствия. За сметка на това, тия циркове с Петър Първи, с може би Рюрик, с Чебурашка имаше, Мечовки имаше. Не съм видял в интересно. Видях. Нали, това е идеята, дето се пееше земя и небо, звяри, природа, всичко е... Певци песни за него пеят. Е, да. Всичко е с царя. И това трябва да през цялото време, това е чисто за вътрешна употреба, разбира се, руска. Естествено е, че тези, които имат малко повече акъл, разбира, че всички ще им се смеят. Но знака към света беше, нацията е зад мен, страната ме подкрепя. Да. И до голяма степен това е така. Аз гледах внимателно социологически проучвания, не на държавни пропутинови агенции, а на такива, на които може да се вярва, на Центъра Левада, на други някои. Те отчитат реален, огромен потенциал на пропутинската линия. Разбира се, тук може да се, ако се задълбочим, да си обясняваме, че голяма част от тези хора гласуват, както се викаше в руския виц, нали, за пияницата, че пие с отвращение. Нали, те гласуват с отвращение, политическо и морално. Само, че Русия е във война. Когато си във война, не е много важно дали с одобрение или отвращение стреляш, изпълнявайки заповедите на началник. Заповедите са стреляй, ти стреляш, да, може би с отвращение, ако си баш на предната линия, знаеш, че ако не стреляш, шанса да те убият е по-голям. Превърна ли по този начин по-голямата част от руснаците Путин в съучастници? Да. Практически са участници. Морални може би не, но практически напълно. Така че докато има война, е безсмислено да говорим да, царя е едно, двора му е, нали, същото, обаче народът е невинен. Подобни разсъждения на времето са вървели за Хитлер и германския народ. Изследвания след това исторически доказаха, че това не е така. Да, терор, гестапо е имало, терор в момента има. Нали, за един бял лист могат да те осъдят, защото всеки знае какво трябва да пише там. Нали, Путин убиец, долу Путин и така нататък. Престанете с тая агресия. Но не можем да отречем това практическо съучастие. Ясперс, ако не се лъжа, говори за метафизична вина, за вината на съвременниците на едно събитие, независимо дали са били лични участници или въвлечени по някакъв начин в... Аз рязко ще приземя и изостря нещата. Тук не става дума за философеми, тук не става дума за трагически вини, тук става дума за пряко съучастие в момента опита за убийство на един народ, украинския, и на разрушаване на неговата държава. Това съвсем не е метафизична вина. Това е съучастие в престъпление против човечеството. Това престъпление нацистска Германия го изкупуваше няколко поколения, така наречената денацификация, но преди да се случи денацификация, първо тя безусловно капитулира, после беше окупирана. Да. Това с Русия не може да се случи.
Аз не искам да разсъждавам за тези неща. От самото начало на войната смятам, че ако сме сериозни в отношението си към нея, трябва да се откажем от прогнози така отвън. Във войната всичко се решава на предната линия от тези, които са там в момента. Е най-много и от лекарите на втората линия, които се опитват да спасяват тия, които са се избили на първата. Оттам нататък това са малко така свободни съчинения. Колкото и да сме политолози, политически социолози, антрополози и не знам какво. Да, знам, че е много трудно да се прогнозира края на тази война и какво ще се случи след нея, но поне това е някакси, ако не е съкровеното и неартикулирано, то поне е истинска надежда на вероятно хора като нас, които мислят като нас, че не може това зло да остане безнаказано, че не може да няма възмездие, че не може Русия да не си плати за разрушенията и за жертвите, и за всичко, което виждаме последните години. Да са живи и здрави всички, които мислят така, но аз не бих могъл да се ангажирам с разсъждение за това нещо. Защото следя внимателно какво става всеки ден. Да, разбирам ви, прав сте. Но всъщност с тези избори, да се върнем и на тях като повод за нашия разговор, Путин превърна специалната военна операция по неговата лексика в нова велика отечествена, нали така? Да, но това е част от пропагандата. Все пак, така наречената Велика Отечествена, която разбира се трябва да бъде наречена междусъюзническа, защото става дума за война между двата съюзника, Хитлер и Сталин, които първо изядоха Полша от двете страни и след това се скараха. Нали? Тази война, все пак Русия, Съветския съюз, беше нападнат. Сегашната война... Хитлер изпревари Сталин, но да, беше нападнат. Това не знам. Суворов имаше такива теории, Виктор, други имат подобни. Може би не е този разговор, но важното е, че все пак там имаше някакво морално общо основание да кажем, ние сме нападнати, сега това е народна война, свещена, ла-ла-ла. Сега никакви шансове това да бъде представено така, освен чрез руската телевизия и нейните пропагандатори. Която обаче промива мозъците 24 часа. Която успешно промива мозъците. Аз гледах изследвания. Огромна част в провинцията, особено по-възрастните хора, гледат, си получават новините само от руската телевизия. Защо ли ни е познато, доктор Кюранов? Един зрителски въпрос или по-скоро мнение на Любомир Ноев. Страхувам се, че войната те първа започва. Аз се страхувам, че голяма война предстои, както са тръгнали нещата. Ето това мога да си позволя да споделя. Путин го каза след победата си в контекста на потенциалната... Не, оставете, извинявайте, оставете Путин. Одеве ставаше дума, че Бойко Борисов вече винаги лъже. Путин от самото начало, когато даде курс за нова хегемония на Русия, вече винаги лъже. Просто не бих се отнесил. В никакъв случай не давам кредит на доверие, но аз исках само секунда да довърша. Неговото изявление беше по повод на възможността натовски войници да се бият на страната на Украина и той каза, това ще бъде прелюдия, не е точната дума, не го цитирам буквално, но така ще започне Трета световна война. Аз се боя, че това, което той прави в Украина, е вече много отдавна казус бели причина за война на НАТО против Путин. И това, че тя не се случва, е може би за добро, но причината я има и тя е постоянна. Не би трябвало той да чака да влязат натовски войници в Украина и да се бият против него, за да иска да си вземе света, както вече поиска. И както заплаши с ядрена
война целия свят, ако не му играе по свирката и не направи това, за което Русия иска Русия. За Русия никога не е имало граници. Да, толкова е голяма, колкото успее да си завоюва. Да, да. Ами той почва да прави практическа политика от тези безумни бълнувания. А в същото време в България на тези избори за президент в руското посолство 60% от гласувалите дадоха гласа си за Путин. Те са руснаци, не са българи. Да, обаче в Западна Европа, там където все още можеха да гласуват руснаци, където има консулства, да, по-скоро напук най-вероятно предпочитаха другите, някои от другите трима. Да, а тук в България, да, нали, няма празна. В други страни има много руски емигранти. В България те не са емигранти от Путин. Те са дошли тук със съзнанието, че това им е бащиния. Много неправилно съзнание. Ние като държава и общество за сега не правим практически нищо, за да оправим това им объркване и да им обясним, че това не им е бащиния. Ма не само, че не правим нищо, но на погремението на патриарха, например, Митрофанова се скара на репортери и говореше на руски и кой знае защо, нали, пъха микрофоните в устата. Е, добре, жената не знае български сега, може би знае някакъв друг език. Ами, не е въпросът точно какъв език знае. Аз говоря, вие прекрасно ме разбирате, за ролята на Русия в сегашната актуална българска политика, включително за всичко това, което се случва през последните дни. Подозрението от сутринта на Кирил Петков, аз много се радвам, че той го артикулира, да, директно, че всъщност заради Русия се случва тази поредна криза. Аз бих казал, не знам дали се случва пряко заради Русия. Аз мисля, че тя се случва заради това, че поначало атмосферата е такава, че поне половината от нашия политически елит гледа към Москва. Възраждане, ИТН, БСП... Не само. Не бих ги делил партийно тук. Аз мисля, че и в самите партии има хора, които дори с отвращение, дори с страх, дори с нежелание, все пак се ориентират по това, а какво поделението става. Поделението не е партийно, тогава е корупционно, доктор Киран. Такова също, купи. Но аз и мисля, че по-скоро има, освен това, аз говоря за историческата инерция. Говоря за инерцията на страхливеца и малодушния човек, който не иска да поеме отговорност и винаги са му виновни великите сили и винаги трябва да го освобождава Русия, защото кой друг? Той самия няма да се освободи. Трябва някой, значи, айде, дядо Иван. И 150 години все така. 150 години все така. Каква е истинската... Вие не сте политолог като професор Дайнов, но не може да нямате поне така лично мнение. Истинската роля на руската пета колона и на проруската пропаганда, която се лее от българските медии и на подставените лица и в политиката, и в икономиката, особено в енергетиката. Как те влияят на нашето развитие? Предполагам, че е очевиден отговор, но защо това не се променя толкова години след падането на комунизма, 30 и няколко години? Защо това влияние не намалява? Е, тук бих казал, да, това, до което стигнахме. Малодушие плюс корупция. Липса на политическа култура плюс корупция. Добре, Русия след тези поредни избори ще става ли все по-агресивна и навън към света, нали, Украина, не дай си Боже, следващи страни, но и вътре в себе си към своето общество, към несъгласни? В момента тенденцията безспорно е такава. Дума да не става. Така че просто трябва да чакаме, нали, стойте гледай. Да, ние в момента само това правим. Стоим и гледаме, защото не иска България да стане активен член на НАТО,
През цялото време обясняваме, да, ама те няма да се бият заради нас, ами тогава ние какво ще правим? Излезе такава социологическа анкета, между другото, не си спомням коя агенция беше направила, че само 30% от българите на такъв директен въпрос отговарят, че биха се били за страната си. Да, тук има много голяма манипулация. Според вие сте и социолог, не, така че... Боя се, че не. Боя се, че това до голяма степен отразява в момента настроенията. Беше особено интересен типа отговор. Ако дойде тук, да, ще се бием като за последно, но да отиваме в Украина, не. Да си пращаме децата, не. Да бъдем въвлечени, тази крилата дума. Въвлечени във войната. Чакай бе. Русия те обявява за враг. Но ти не си въвлечен във войната. Ти не искаш да бъдеш въвлечен във войната. И това е шизофрения. Не съм социален психолог. Медицинско състояние. Но това е състоянието на голяма част от нашите съотечественици днес. Добре, а руската опозиция, Навална я наследила съпруга си, може ли тя нещо да постигне, в смисъл да промени пропутинското статукво? В Русия не, на Запад да. На Запад в контекста на нейни отношения с западни организации? Да продължава да ни отваря очите. На нас да сме малко на изток от Запада, на Запада да му отваря най-вече очите. Най-вече на Запада, защото тя последното си изявление каза, гледайте на Путин като на престъпник, не го приемайте за нормален политик, не мислете, че той ще действа като вас. Добре, от 14-та година, откакто загабиха Крим, буквално преди няколко дни станаха 10 много години. Много хора, и руснаци, и неруснаци, казвахме, това вече не е нормална политика, това е международно грабителство, бандитизъм и така нататък. Обявиха го за издирване и пак трябва Навалния да каже, ама той нали е престъпник, бре, според вашите стандарти. А защо Запада се прави, че не разбира? Защото го е страх от бомбата, затова се прави, че не разбира. Не само разбира се, но аз тук нарочно отмахвам всички не до там ясни и разбираеми и оправдаеми неща. Да. Взимам за мен единственото, което има някаква рационалност и това е нежелание света да влиза в ядрена война. И това е смислено нежелание. А купени европейски и американски напълно политици? Смислено. Моля? А купени европейски, западноевропейски и разбира се, и казах, аз отмахвам всички тези фактори, които разбира се са много и са мощни. Те няма нужда да са купени. Една Мари Ле Пен няма защо да бъде купена от Путин. Той просто помага в това, което тя така. Ама как? Отвътре я Безлихвени кредити и така нататък. Как да не помага? Да, и нали, аз подкупен тук разбирам някой, който иначе би бил много либерален и много демократичен, обаче ето Путин. Да не говорим за австрийската външна министърка, която сега живее и работи и в бизнес в Русия, и за Шрёдер преди това и така. Но вижте, аз мисля, че те са платени, без да са купени. Те са си такива. Те са си такива. Да. Добре, а ние последно какви сме, така да завършим? Българите. Неприятни за гледане и за мирисане. Политически. Добре, това беше разговора ни с доктор Диан Кюранов. Около изборите в Русия говорихме и за ситуацията в България. Гледате Алтернативата, книгата, която ще представим сега в края на предаването и която вчера бе представена и в Софийския университет, се нарича «Градът, откъдето започна войната». Тя показва живота в окупирания Славянск през 2014 година. Оттам не само започна войната в Източна Украина, събитията в този град станаха модел за превземане на други градове в Украина.
Книгата е част от проекта «Укрепване на гражданското общество» с цел трансформация на културата на паметта, ненасилствени усилия за противодействие на войната на Русия срещу Украина. Това е проект, който се осъществява от обществената организация Източно-украински център за граждански инициативи в рамките на германската правителствена програма «Гражданска служба на мира». Наши гости сега са Владимир Щербаченко, директор на Източно-украинския център за граждански инициативи, и професор Ирина Иванова, доктор на филологическите науки от Харковския национален икономически университет Симеон Кузнец, също участник в проекта. Здравейте! Здравейте! Господин Щербаченко, колко време събирахте материалите за тази книга и какъв времеви период обхваща тя? Започнахме да събираме информацията от 2014 година, да интервюираме хора, на които се случваха някакви събития, арестувани бяха, у някого дори се вземаха и имуществото. Започнахме да интервюираме тези хора през 2014-2015 година, а през 2017 година решихме да напишем отделна специална книга, която е посветена точно на тези събития. През 2019 година излезе книгата, но на практика ние събирахме материалите от 2014 и 2015 година. Разбирам, Славянск попадна в световните новини през 2014 година, тъй като беше първия източно-украински град, превзет от местни сепаратисти с помощта на руските тайни служби. Тогава Москва отричаше, че има руско участие, и Славянск се превърна в първата база на проруските сепаратисти, нали така? Така е, това е истина. Това е първата модел на източната Украина за руските сепаратисти и руските войска. Гиркин, този прословут военен командир, полковник от руското разузнаване Игор Гиркин, се хвараше, че именно в Славянск е започнал да воюва срещу Украина. Но така е. Тази воин, тази войовник, но е пербажинец. Такъв страшен човек, който сега несе своето наказание от Русия. Да, трябва да кажем на нашите зрители, че миналата година той беше арестуван в Русия, тъй като беше противник на Шойгу като Пригожин и искаше войната да се води с много повече войници и много по-радикално, и затова беше арестуван. Но тъй като е осъден на доживотен затвор заради свалянето на малайзийския Боинг през 2014 година, би трябвало да лежи в западноевропейски затвор до живот. Сега лежи в руски, без присъда, и не е ясно до кога ще е жив. Нали, това е една много поучителна съдба всъщност. Така е. Това е урок за сепаратистите, за предателя на своята родина и на човеки. Как се живее в окупиран град, господин Щербаченко? Живота в окупацията през 2014 година не се различаваше много от живота в окупацията днес, когато стана пълномащабното настъпление. Под руската окупация това означава, че може да ви арестуват в какъвто и да било момент, могат да ви измъчват, могат да ви насилват сексуално, както мъже, така и жени. Вашите роднини могат да изчезнат и няма да имате по никакъв начин възможност по правов път, по юридически път, да разберете поне каква е тяхната съдба. Това са зелените човечета от 2014, сега те не крият лицата си. Това, което разказвате, беше описвано и в световни медии, говореше се дори за тайни затвори в Донбас, тайни затвори като този в Еленовка, където са загинали 50 украински войници. Имаш ли такива и в Славянск? Така е. Имаше и много.
И това официални и неофициални. И можеш да умреш, и можеш да загинеш, ако беше богати, ако беше проукраински, това беше голяма опасност да загинеш в такива затвора. Така е. А този човек какво прави сега? Той се самопревъзгласи за кмет на времето. Вячеслав Пономарьов. Какво се случва с него? Не знам, не помня каква е съдбата му точно на този човек, но мога да кажа, че повечето от тези, които отстъпиха от родината и започнаха да служат на Руската федерация, те са приблизително на 80% унищожени. Тоест, те или ги затварят в затвор, или ги отравят, или доста от тях вече ги няма на този свят и е жалко, че те няма да останат пред, няма да застанат пред съда. Що се отнася до Гиркин, това е пример какво се случва с тези хора, които решават в съвременния свят някакви проблеми с по пътя на военните действия, защото и Русия се отнася по, с хората, които я подкрепят по същия начин, по който се отнася и с тези, които са против нея. Мога да кажа, че това може да се случи не само с нашата страна, това са страните от Балтика, след това страните в Полша и не дай Боже България, и тези хора, които потенциално биха могли да станат проводници на российската политика, могат да получат и съдбата на Гиркин. Те ще работят година-две и с това ще се приключи. Във връзка с онзи денешните избори в Русия, възможно ли е окуражен от подкрепата, която му даде руския народ, 80 и няколко процента, Путин да изнесе войната извън Украина? Така е, може да бъде. Аз много обичам България. Аз искам да провежда спокойната старост, направда в България, с баницата, сиренце и шопската салата. И затова ние сме тук. Ние искаме, ще бъде така в България, като беше в Украина. А това опасност има. Говореше онзи ден Путин за нови коридори за безопасност на Белгородска област, която се атакува от руски, как да кажа, опълченци, които се бият срещу официалната руска власт. Те нямат формално общо с украинските въоръжени сили, но той говореше за коридор, който да осигури безопасност на живеещите там. Няма ли вече такива коридори всъщност? Донбас не е ли нещо като такъв голям коридор? Путин е измамник. Е професионален измамник. Никога не трябва да слуша какво той говори. Трябва да видя какво то прави. А той прави войната. Гореща войната с жертви, с мертви, с оружие, с чолги, с ракети. И това е истина. Исках да допълня, че по думите на Путин, руския свят няма граници. И тези граници не завършват с нито с границите на Русия, нито с границите на Украина, доколко всички сме славяни. Тяхното разбиране е, че ние всички трябва да живеем в един общ концентрационен лагер. За съжаление, това е реалността на властта, които съвсем откровенно провъзгласяват такава политика.
И трябва да отговорим по някакъв начин на този... По този начин ни се чука на вратата. Да, но има и хора в Донбас, които са на страната на Русия, нали така? В Донбас няма хората, които беше от началото на войната в Донбас. Те отдавна излязат. Няма та межа. Всички межи е убити на войната. Само деца и жени, които много се боят. И всичко това. Не трябва да слуша хората, които се боят. Да говорят на камера правда. Аз имам родственники в Крим. Аз не мога да поговоря с ними на правда за това, че специалните служби всичко то следят, всичко то подслушват и те нещастни хора няма да говорят правда. Добре, господин Щербаченко, колко души останаха в Славянск? От 100 000 на времето, колко има сега? В Славянск... Населението приблизително на града ми се струва приблизително 100 000, а в периода на окупацията беше много трудно да се преброят, никой не водеше някакви отчети, но приблизително около 40 000 останаха в града, но всички хора бяха лишени от енергия, от вода, от храна. Тоест, периода беше изключително сложен. Тогава тежката артилерия не се различаваше особено от сега, за разлика от днешно време не се използваше. Но да кажем, че тогава е било относително по-безопасна фаза, но все пак хората страдаха от нея. Три месеца по-късно, през 2014 година, когато града беше освободен и сега е под контрола на украинската власт. Има ли в книгата, която представяте, някакви, как да кажа, потресаващи документи или кадри, както в документалния филм, който спечели Оскар, 20 дни в Мариупол? Свидетелства за мъчения, да кажем, или документални кадри от болници, от... Не знам. Просто начинът, по който е завзет и как се живее в този град. Книгата е написана въз основа на документални материали. Преди всичко това са свидетелства на хора, които преживяват окупацията. И естествено различни тежки моменти има и тук. Те са или в затвора, някой загубва крайници, при някого открадват роднините. Да, тук в книгата има много драматични моменти. Описахме в кризата преди всичко граждани, мирни граждани, не военни, а граждани. И тук тези моменти, които споменах, имаме и разкази на лекари, които дават медицинска помощ в такива ситуации, и съдбата на сепаратисти, които са се включили към въоръжените формирования. И има и хора, които разказват за това как са унищожени техните къщи, техните домове. Професор Иванова, може ли да се гледа на този сборник като на свидетелски показания за един бъдещ процес? Така е. Може да бъде така. И много надявам се, че това беше конец на тези кошмар. Че войната скончи се в Украина и никога не ще бъде третата световна война. Защото стоиме на една малка крачка в
пред Третата световна война. Не дай Боже, благодаря ви. Благодаря ви, това беше разговора ни с двамата ни гости от Украйна, автори на документалния сборник «Градът, от който започна войната за Славянск през 2014 година». Превод в ефир Владимир Колев. Това беше всичко за днес в Алтернативата. Гледахте ни на живо в канала ни в YouTube, по национална телевизия ВНТ и в ефира на Пловдивската обществена телевизия. Днес от 20 часа може да ни гледате по ЕТВ Хасково, утре от 17 часа по телевизия Стара Загора, както и да ни слушате утре от 22 часа по Дарик Радио. Подкрепете ни с дарения по ваш избор чрез PayPal, Revolut и на банковата сметка на Фондация Алтернативи и анализи. Лека вечер от мен до следващата ни среща.